Я съм. Целия випуск 2014. Много ви моля, нека да изслушаме стихотворението на Илиана. Запазете малко тишина. Ето ни на прага на живота. Ето ни изпълнени с мечти. Вярваме единствено в доброто. Нищо лошо не ще ни сполети. Приятелът приятеля прегръща и всеки всеки му тихичко шепти. В този миг аз вечно ще се връщам. В този миг ще бъдам двама аз и ти. Готови вече да прекрачим прага, крилете си широко да разперим. В живота, дето там навън ни чака, приятелю, с тебе пак ще се намерим.